1915 година. С включването си в Първата световна война, България започва поредния опит чрез въоръжените си сили българите на Балканите да се обединят в границите на една държава. Рано сутринта на 1 октомври 1915 година, по цялата дължина на фронта от Тимок до Струмица, българската армия преминава в настъпление и така поставя сръбското политическо ръководство пред невъзможността да отбранява Северна Сърбия. Ниш. Кралят и правителството решават да оттеглят основните сили на армията в Южна Сърбия и там да дочакат помощ от съглашението. В Северна Сърбия са оставени отряди, които трябва да задържат максимално дълго българските войски. За щастие на сърбите, времето се влошава още в първия ден на българското настъпление. Реките излизат от бреговете си и на много места стават непроходими, без мостови съоръжения. Артилерийските впрягове и обозите затъват по калните пътища. Пресеченият планински терен дава възможност на сърбите да се защитават от върховете със сравнително малко сили и да нанасят сериозни загуби на българите. Само пред връх Дренова глава 9-та плевенска дивизия дава 1200 убити и ранени. До 20 октомври противникът все пак е изтласкан в Нишкия укрепен район. На 22 октомври в ожесточени боеве с силни сръбски части българските дивизии достигат Ниш. Штурма на Ниш започват едновременно частите от северната и източната група на Първа българска армия. Отбранителната линия на Нишката крепост е пробита в 16 часа от 4-ти плевенски полк на 9-та дивизия. След българската атака сърбите побягват панически. Това е първото бягство на сръбски военни части през войната до сега. На 23 октомври сутринта българските войски влизат без бой в крепостта Ниш. Падането на Ниш има огромно психологическо значение за армията ни, която не успява да превземе града нито през 1885 година, нито през 1913. Древният български град, седалище на митрополия на българската екзархия до 1878 година, когато чрез решение на Берлинския конгрес е предаден на Сърбия и превърнат във втора сръбска столица. От началото на войната в Ниш резидират и сръбския кралски двор и правителството на Пашич. Настроението на българския народ, до когато вестта за победата при Ниш достига бързо, видимо се повишава. Още на другия ден българските войски продължават настъплението си на юг и запад, изтласквайки противника към Косово поле.
Враня. Успоредно с настъплението към Ниш, на 1 октомври българските части се насочват и към град Враня. На 3 октомври 29-ти полк излиза в долината на Морава и превзема село Златокоп и ЖП станция Враня. На 4 октомври, след ожесточени улични боеве, е превзет и град Враня. До 1878 година Враня е български град в долината на Морава. След като съобразно решенията на Берлинския конгрес е откъснат от България и напуснат от голяма част от българското му население, е бързо сърбизиран и превърнат във важен железопътен и шосеен възел по пътя Белград, Куманово, Солун. Куманово, Скопие. В настъпление към столицата на Македония Скопие премина на 1 октомври 3-та пехотна дивизия. На 2 октомври в гъста мъгла, срещу значителни сръбски сили, българските войници се хвърлят в атака. Сърбите се сражават храбро, стотици умират в окопите си под българските ножове, но на много места сръбските части се предават. На 3 октомври фронтът се разсипва. Българското командване смята, че сърбите ще се окопаят на Страцинската позиция, естествена планинска верига, преграждаща пътя към Скопие. Но за голямо очудване, оцелелите сръбски части избягват чак в Куманово. На 7 октомври българските войски след лека престрелка превземат Куманово. Междувременно на 5 октомври 7-ма българска дивизия освобождава Щип, а на следващия ден долината на Вардар. На 9 октомври по обед бургазлии влизат в Скопие. Там те са посрещнати тържествено от населението. В града са открити трупове на 200 видни български, турски и албански граждани, арестувани и избити от сърбите в предходните дни. След тази поредна победа на българите, оцелелите сръбски части се отеглят в Косово поле. Там са концентрирани около 360 000 сръбски войници и офицери, десетки хиляди бегълци, кралят на Сърбия, правителството и Народното събрание.